Бизнесът ти започна да го виждаш като потенциал да стане нещо по-голямо? Аз още от началото тръгнах с идеята да стане нещо по-голямо. Това първи бизнес ли ти е? Не. Може би за това. Аз преди това съм се занимавал с няколко различни неща, но това ми е така първи физически бизнес, нали? Другите са били онлайн. Аз може би съм един от малкото глупаци, които първо правят онлайн и след това отидат в физическия бизнес, което, честно казано, не съм много сигурен дали бих го повторил. Просто наистина е много трудно, най-вече с персонала, едва ли очудвам някого. Но... Не мисля, че очудваш никой. Да, много е сложно, всеки има някакви проблеми, на кой му умрял хамстера и не може да дойде на работа, защото много тържи за него. На кой днеска се чувства зле, защото вчера се е напил.